Българският Рокфелер. Пенчо Семов. Първа част. Илюзията за бързите пари. Днес, когато отворите социалните мрежи, интернет буквално ви залива с една и съща илюзия. Млади момчета, преднаети скъпи коли, криптомилионери, които ви показват графики на телефоните си и инфлуенсър гурута, които ви обещават, че ако си купите техния онлайн курс, ще забогатеете за 3 седмици, без да стават от леглото. Създаде се усещането, че капитализмът е лесна игра за бързи схеми. Но ако искате да разберете как се изгражда истинска, брутална финансова империя в реалния свят, империя, която издържа на войни, национални катастрофи, инфлация и политически преврати, трябва да изключите лаптопите, да забравите за захаросаните истории от Силициевата долина и да разлистите скритите страници на българската история. Годината е 1873. Мястото е малкото затънтено габорско село Цвятковци. Там в една полусрутена къща се ражда момче, което няма нито богат род, нито земи, нито наследство, нито инвестиционен фонд зад гърба си. Името му е Пенчо Семов. 4 десетилетия по-късно водещите европейски и американски вестници ще пишат за него с почуда и респект, наричайки го българският Рокфелер. Той ще контролира 28 мащабни фабрики, 3 застрахователни дружества и 2 от най-големите търговски банки в държавата. Личното му състояние ще се равнява на милиарди днешни левове, а брандът му ще бъде толкова силен, че когато влезе в финансова институция в Лондон, Париж или Берлин, директорите ще се изправят на крака, преди той дори да е казал името си. Но за да разберем как се ражда такъв икономически феномен, трябва да се върнем в кълта на неговото детство, защото пътят му до върха започва от абсолютната смазваща нула. Първа глава. Училището на живота и магията на арбитража. България току-що е излязла от 5-вековно османско владичество. Страната е бедна, несигурна, без изградена инфраструктура и стабилни пазари. Семейството на Пенчо Семов е толкова бедно, че малкият Пенчо често си ляга гладен. Баща си, умен, но измъчен от живота човек, няма възможност да му осигури образование. Всъщност, обучението на Пенчо приключва още в началното училище. Той едва се научава да чете, да пише и да смята базови числа. За престижни чуждестранни колежи или университети дори не може да мечтае. Още на 14 години, когато днешните деца се вълнуват от компютърни игри и модерни дрехи, Пенчо Семов вече трябва да изкарва хляба си съвсем сам, за да не тежи на семейството си. Той става пътуващ търговец, или както са ги наричали тогава, кожар. Заедно с баща си, напълно боси или с късани цървули, те вървят пеша по десетки километри на ден в студ, кал и пек, обикаляйки затънтените планински села. Тяхната мисия – да събират оцеляните кожи от диви зайци, овце и кози. Повечето хора на мястото на това 14-годишно момче биха виждали в това ежедневие само проклятие, мизерия и несправедливост. Те биха се оплаквали от съдбата си. Но младият Пенчо притежава нещо, което не се преподава в Харвард. Чист, вроден инстинкт за арбитраж. Арбитражът на прост бизнес език е изкуството да купиш нещо ефтино на едно място и да го продадеш скъпо на друго, възползвайки се от разликата в информацията и пазарите. Пенчо забелязва нещо изключително важно. Селяните в изолираните села нямат представа какво се случва в развиващите се градове. За тях кожите от зайци са просто отпадък или нещо с ниска стойност. Те ги дават за стотинки, но в същото време в Габрово започват да се появяват първите модерни фабрики за дрехи, шапки и обувки. И тези фабрики имат брутален, постоянен глад за суровини. Те са готови да платят много добра цена за качествена кожа. Младият Пенчо не просто пренася стока на гръб,
Той започва да анализира пазара. Той научава кога фабриките имат най-голяма нужда, кои кожи са най-търсени и как да преговаря с селяните, без да изглежда твърде настойчив. Той развива феноменално търговско красноречие и психология, но най-важното му качество е желязната финансова дисциплина. Докато малкото му останали връстници в града харчат първите си спечелени пари за забавления, алкохол или нови дрехи, Пенчо Семов живее в абсолютен аскетизъм. Той заделя всяка една стотинка, която изкара. Яде сух хляб и спи по хановете на пода. Той реинвестира целия си натрупан капитал обратно в купуването на още повече кожи. Още на 15 години това момче научава закон номер едно на истинския капитализъм. Парите не са средство за показване на статус и суета пред съседите. Парите са просто гориво, което трябва да инвестираш, за да задвижиш следващата по-голяма сделка. Когато навършва пълнолетие, Пенчо вече не е просто момче с чувал на гърба. Той е натрупал скромен, но изцяло негов личен капитал и е готов за следващото ниво. Той вижда, че времето на дребната амбулантна търговия отминава. Истинските пари се крият там, където суровината се превръща в готов продукт в тежката индустрия. Втора глава. Рискът на производството и бруталното проучване на конкуренцията. На 25 години Пенчо Семо вече е натрупал достатъчно капитал от търговия, за да направи следващата голяма стъпка. Годината е около 1898. Габрово започва да ври и кипи. Градът е разположен стратегически. Има бързи планински реки, които могат да задвижват машини и хората там имат предприемачески дух. Вместо да остане просто прекупвач, Семов взима най-смелото решение в живота си до момента. Решава да влезе директно в производството и да инвестира в текстилната индустрия. Той събира още няколко съдружници, мъже с опит и капитал и влага всяка своя спестена стотинка във фабрика Успех. Проблемът. По това време икономическата ситуация в младото княжество България е брутална. Пазарът е напълно залят от ефтини турски, австрийски и английски платове. Чуждите империи имат вековни традиции, масово производство и ниски цени. Всички около Семов, приятели, познати и по-възрастни търговци му казват, че е напълно луд. Прогнозите са мрачни. Българското производство няма никакъв шанс срещу вносните стоки. Ще фалираш за броени месеци и ще изгубиш всичко, което си събрал от кълта. Но Пенчо Семов притежава гениално стратегическо мислене. Той прави ход, който днешните корпорации наричат брутално дълбоко проучване на конкуренцията. Той купува парчета от вносните платове, носи ги вкъщи, разнищва ги нишка по нишка и ги подлага на тестове. И открива тяхната слабост. За да поддържат ниски цени, чуждите фабрики използват нискокачествени, тънки материали и химикали, които бързо износват плата. Вносните дрехи изглеждат добре в магазина, но се късат след няколко обличания. Семов залага на коренно различна стратегия. Брутално качество и иновации. Той пътува до Англия и Германия. Разглежда най-модерните тъкачни машини и купува техника, каквато никой на Балканите не е виждал. Семовата философия става закон във фабриката. Българският плат трябва да е по-здрав, по-плътен и по-издържлив от европейския. Нека цената ни е малко по-висока, но когато клиентът купи веднъж от нас, да знае, че купува дреха за години напред. И планът проработва. С гръм и трясък. Българските потребители бързо разбират разликата. Фабрика Успех започва да бълва продукция в невиждани мащаби. Поръчките валят една след друга. От държавни поръчки за униформи на армията до масовия пазар. Бизнесът се разраства толкова бързо, че Семов буквално изхвърля голяма част от чуждите вносители от българския пазар. Бедното момче, което допреди няколко години е събирало заешки кожи по селата, вече управлява стотици работници и диктува модата и цените в цялата държава.
Трета глава. Танц върху гробове и войната с данъчните. И точно тогава, когато Пенчо Семов изглежда напълно непобедим и бизнесът му е в златната си ера, историята му нанася брутален неочакван удар. Избухва Първата световна война. България е въвлечена в конфликта, а икономиката на страната изпада в тотална катастрофа. Търговските пътища с Европа са напълно блокирани. Доставките на резервни части спират, суровините изчезват, а хиперинфлацията започва да изяжда парите на хората за броени дни. Повечето фабриканти и богаташи в Габрово и София изпадат в жестока паника. Те затварят фабриките си, освобождават работниците, обръщат хартиените си пари в злато и го заравят в дворовете си. Техният хоризонт на мислене е оплашен. Те мислят само за оцеляване ден за ден. Но Пенчо Семов вижда ситуацията по коренно различен начин. Той има дългосрочен инвестиционен хоризонт. Семов знае, че всяка война, колкото и брутална да е тя, рано или късно приключва. И когато тя приключи, ще има огромен невиждан дефицит на стоки, дрехи и материали. Вместо да спре производството, той прави нещо, което изглежда като икономическо самоубийство. Използва абсолютно всичките си натрупани златни и парични резерви, за да купува нови земи, празни сгради и да разширява фабриките си по време на самата война. Той купува активи, тогава когато цената им е на самото дъно и когато всички останали плачат от страх и разпродават, за да имат пари в брой. Това е същата брутална стратегия, която американският милиардер Сам Зел ще приложи десетилетия по-късно на Уолстрит и ще нарече танц върху гробове. Семов инвестира агресивно в бъдещето, когато всички останали скърбят за миналото. И когато войната приключва, неговия залог се отплаща брутално. Докато конкурентите му тепърва се чудят как да рестартират разрушените си бизнеси, Семо вече има готови, огромни модернизирани фабрики, които веднага започват да заливат пазара с продукция. Личният му капитал експлоатира и достига колосалната сума от над 1 милиард златни лева. Но с огромните пари веднага идва и големият апетит на държавната машина. През 20-те и 30-те години на миналия век България преминава през тежки политически преврати и кризи. Правителствата София се сменят постоянно, а държавната хазна винаги е празна. Тогава политиците решават да направят това, което всяка закъсала вас прави и днес. Да ударят най-богатите и успешни предприемачи с непосилни данъци. Държавата налага брутален извънреден данък върху военните печалби и изпраща глутница от данъчни инспектори, които да обърнат с главата надолу всичките 28 фабрики и банкови сметки на Семов. Данъчните излизат с дебело решение. Индустриалецът дължи милиони на хазната. Целта на София е проста – да го пречупят финансово, да го накарат да моли за милост и да национализират част от златните му активи. Но Пенчо Семов притежава гениално юридическо и стратегическо мислене. Вместо да влезе в директна война на висок тон с властта или да започне да плаща огромни подкупи под маста, той прави нещо много по-умно. Той наема най-добрите, най-скъпо платените счетоводители и международни юристи на Балканите. Месеци наред те анализират всеки закон, всяка запетая и всяка фактура. Семо влиза в съда и доказва до последната стотинка, че всяка негова печалба е спечелена чрез легални счетоводни практики, иновации и постоянно реинвестиране, а не чрез спекула. Той печели делата срещу държавата едно след друго на всички инстанции. Той изпраща ясно, ледено послание към политиците в София. Вие може да управлявате законите и да се сменяте във властта на всеки няколко години. Но аз управлявам реалната икономика, която храни хората в тази държава. Не си играйте с мен, защото без моите фабрики хазната ви ще остане празна завинаги. Четвърта глава. Революция в мениджмънта. Хората преди машините.
В епоха, в която капитализмът в световен мащаб е бил безмилостен, а работниците масово са били третирани като лесно заменяеми части от машини, Пенчо Семо въвежда бизнес модел, който днешните топ корпорации в Силициевата долина се опитват да копират. Семов разбира един фундаментален закон на предприемачеството, който много съвремени менеджери забравят. Твоят краен продукт е точно толкова добър, колкото са лоялни, мотивирани и спокойни хората, които го създават. На поточната линия. Той измисля и внедрява социална система за мотивация, която е шокираща и революционна за времето си. Вместо да изтисква работниците си до последен дъх, той започва да инвестира в техния живот извън работното място. Безплатна храна с най-високо качество. Семов изгражда модерни, чисти и напълно безплатни столови и трапезари във всяка една от своите фабрики. Работниците му се хранят с топла, качествена храна, осигурена изцяло за сметка на фирмата. Социална и жилищна политика. Той купува огромни масиви от земи около Габрово и започва да строи модерни, стабилни къщи за своите служители. Ако си лоялен работник и покажеш хъс, фабриката ти помага да имаш собствен дом, без да заробваш семейството си с непосилни дългове. Безплатна здравна грижа. Семов наема лични, високоплатени лекари, които денонощно да се грижат за здравето на неговия персонал и техните семейства. Напълно безплатно. Концепция за корпоративно здравно осигуряване, която тогава е била непозната по света. Споделяне на финансовия успех. Когато фабриките имат рекордна година и печалбите надминат очакванията, той не прибира всичките за себе си. Семов раздава брутални бонуси на абсолютно всички по веригата. Той вярва, че когато хората се чувстват съпричастни към успеха на марката, те ще дадат сърцето си за бизнес. Работниците в целия регион буквално са боготворили Пенчо Семов. Наричали са го стареца с огромно уважение и респект. И тази негова доброта всъщност е била изключително умен и пресметлив бизнес ход. През 20-те и 30-те години, когато в останалата част на България и Европа избухват постоянни стачки, синдикални бунтове и комунистически саботажи, които затварят десетки бизнеси, във фабриките на Семов няма нито един ден забавяне на работата. Работниците сами го пазили от провокатори. Той купува социалния мир и желязната лоялност на екипа си не с сила, оръжие или заплахи за уволнение, а с чиста емпатия, уважение и брутално умен менеджмент. Пета глава. Финалът. Голямото завещание и изтритата империя. Когато един човек достигне върха на икономическата пирамида и натрупа повече злато и активи, отколкото може да похарчи за 10 живота напред, пред него неизбежно застава най-важният въпрос на съществуването. Какво оставям след себе си на тази земя? Пенчо Семов не харчи парите си за скъпи яхти, чужди имения или ефтин личен лукс. През 1943 година, усещайки, че силите му започват да отслабват, той прави ход, който шокира тогавашното висше общество. Той изготвя своето официално завещание, с което дарява почти цялото си колосално състояние, равняващо се на стотици милиони долари за благотворителност и полза на обществото. Той оставя средства за изграждането на огромно девическо професионално училище в Габрово. Сградата, която днес е известна като Колежовата болница. Финансира изграждането на безплатен старопиталищен дом за възрастни хора за своите бивши работници, за да не остане никой на улицата на стари години, и основава огромни фондове, които да плащат образованието на бедни, но талантливи български деца в престижни университети в чужбина. Личната му философия била кратка и смазваща. Аз никога не работих просто за парите. Аз работих за честта на родината си и за да покажа на света, че и българинът може да бъде истински голям и цивилизован в бизнеса. Пенчо Семов
умира на 10 юли 1945 година. Само няколко месеца след като политическият режим в България се променя коренно след събитията от 9 септември 1944 година. И тук се отваря най-трагичната, тъмна и скрита страница от неговата история. Новата комунистическа власт налага масова, безмилостна национализация в края на 1947 година. Всичките 28 модерни фабрики, банкови сметки, златни резерви, застрахователни дружества и лични имоти, които Семов е градил с десетилетия чрез пот, денонощен труд и огромен риск, са конфискувани от държавата за броени часове. Великото му завещание е брутално прекратено, а благотворителните му фондове са напълно ликвидирани, като парите изчезват в държавната хазна. Нещо повече. Неговото име е умишлено изтрито от учебниците по история в продължение на 45 години, а паметта за икономическия му гений е заменена с идеологически етикет кръвопиец и експлоататор. Но сградите, които той построи от камък, останаха да стърчат напук на времето. И макар машините му да бяха преименувани, икономическата основа, която той даде на целия регион, хранеше поколения българи напред. Текстилният вълк от Габрово беше победен от хода на историята, но духът на неговия личен бранд остана напълно неслоним. Заключение. Скритите страници от урока на Семов. Животът на Пенчо Семов е брутално доказателство, че истинският капитализъм няма нищо общо с ефтината показност, бързите схеми от днес за утре и арогантното поведение. Той е свързан с характер, желязна визия и устойчивост пред бурите. И тук идва, може би, най-важният урок от целия му земен път. Животът на Семов ни показва колко е важно да се забавляваш с това, което правиш, докато го правиш. Времето е брутално непредсказуемо. Днес притежаваш 28 фабрики и милиарди, утре политическият режим се сменя и всичко изчезва за един миг. Ако се взимаш твърде насериозно, ако егото ти е изцяло вързано за банковата ти сметка, за титлите ти и за имотите ти, накрая винаги ще страдаш изключително тежко. Семов обаче работеше с хъс, с огромен пламък и с усмивка на лицето. Той се забавляваше с самата игра на капитализма. Обичаше процеса на създаване и надхитряване на пазара. И точно за това, дори когато историята му отне всичко материално, тя не можа да докосне достоинството му и да изтрие духа му. Какво можем да научим от скритите страници на неговия живот днес? Първо, реинвестирайте вместо да консумирате. Когато бизнесът ви започне да печели първите си големи пари, най-голямата грешка е да изтеглите капитала за личен лукс, коли и демонстрация на статус. Семов стана милиардер, защото на 15 години спестяваше от заешки кожи, а на 30 инвестираше обратно всяка стотинка в по-добри машини. Второ, кризата е най-доброто време за пазаруване. Когато изпухне война, пандемия или икономическа рецесия, слабите и оплашени играчи се крият и разпродават активите си. Смелите предприемачи, точно като Семов, инвестират на дъното, защото знаят, че пазарът винаги се възстановява и дългосрочният хоризонт винаги печели. Трето, лоялността на екипа се купува с грижа, а не с заплахи. Може да имате най-модерния софтуер, най-скъпата техника или фабрика, но ако хората ви мразят и се чувстват неоценени, бизнесът ви е обречен на провал при първа криза. Погрижете се за сигурността на екипа си и те ще ви преведат през всяка икономическа буря. Пенчо Семов доказа, че от едно малко забравено габровско село може да се управлява бизнес на най-високо европейско ниво. Стига да не забравяш да се усмихваш на играта, да се забавляваш по пътя и да помниш, че времето е непредсказуемо. Ако тази история ви е накарала да се замислите и искате да научите за други скрити икономически гении от нашето минало, абонирайте се за скрити страници. Натиснете камбанката и напишете в коментарите. Знаехте ли коя е истинската история на българския Рокфелер преди това видео? До нови срещи!